И здравейте всички, аз съм Фанидок, с мен е улицата 66. Hello. Да. И днес имаме първия ни гост. Ще кажеш нещо, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, евър, как си? 1, да, 1, 2, 4, евър. Да, здравейте на всички. Да. Аз съм наркотрафикант. Да, и ето е, ултарчето го направихме, малко промени по къщата направихме. И сега ще дадем някакъв итем. Като започнем, ето промята на къщата, малко животни долякахме, така. Джакузите, мукузите? Да. Има усета ли си хома? Така, ще ти дадем малко храна. Ще дадем 5 хляба, 4 хляба, ето. Заповядай. Специален гост. Ти живееш в къщата на госта. Не ме дай тази храна съм пълен. Храната? Чуйте, аз ще направя още една къща. Не можа, да вземе, не можа да вземеш храната ли? Няма се взех, не ми трябва. Абе, вземи я, ще ти трябва. Ако огладнеш да се в случай, получаваш кожа на броня. Заповядай. Най-богат сме. И разбира се някакви неща, като каст. Каменни глупости ще получиш. Ето ела. Малко нахабени, извинявай, ама. Сега улицата е малко така. Вот. И добре. Аз ще направя някакво бръкма. Абе, имаме ли пшеница, бе? Омага. Имаме 30. Ама не знам, що ми дават, че се работи. Има пшеница. Къде? Как примахме 30? Абе, аз я направих без да искам. Дай, само една ли имаме? Също, да. Крипър. О, бягай, бягай! Къде е крипъра? Е, като си едиш тонка. Внимай да не гръмни, защото ще отири всичко. Ето, е там. Аз ще го подмена. Оле, Остей на мен. Скелетон ще ми. Ей, голем експерт. Ох! Аз отстреля скелета. Мале, че не е един крипър. Мале... Оле, зомби, крипър и джакузи. Фритърт? Къде? Крипър, мирипър, джакузита, макузита. Айде! Ибре! Айде, зомби, учуваме на джакузита, макузита да пикаш лавата. И така. И съжалявам за пауза, но тук нещо брат ми. Ма дразнеше, дойде за мам. Брат ми за мам, тър е тук. Брат има мускули. Чакай малко сега. О, да. Захарната тръстика е пораснала. Кепим. Оле! Е, зомбито тъпо не ми да взема захарната тръстика, ако да опра. Убий. Прегърни го. А, взех си захарната тръстика. Мале, колко захарна тръстика имаме. Вендарма. От 2 кила. 2 кила. Ще пробвам се бил съм да. Добре, виждам, че съм писал два пъти по скайпа. Ами, хората искат да участват. Имаме много. Имаме хора, които искат да участват, да са похвали много. Това е първият ми участник. Който аз го намерих. Да. И той също хоста сервер. Намерихме го. Намерихме го и там в. Там беше. Ако този наш участник се опита да направи реклама на сервер. Ще го прегърна. Намерихме го в там, че аз ще ви покажа как го намерихме. Сега ще ви покажем. Ей там, ей там, видите ли е тази гора? Ей там, от там го изкарахме. Сереше си и беше загубен. Само приятелски бази книжки лични. Да. Сега ще направим книжки. Как се прави книжка, знаеш ли? Това се влиза.
Как се правих, че е книжка, бе? Не знам. Аз я правих... А, какво си е Фледа? Го си интервата да не Фледе. Ама га, бе. И е така ли, бе? Мале, е деташка работа, забрал съм как се прави книжка. А! Сетих се, бе, не съм, не знам. А, стана книга, да. Разучи как, а? Да, чай ми, кой ми е писал по скайпа. Да. Аз. Много са яки. Но не казваш как така, така. А, добре. Има и два фенове. Два фена. Оу! Кефът ли се, казах ли нещо за мен? Кво? А, клипа! И не добре ти, приятел. Май да не взриви къщата. Може аз я дърво. Всеки играч ще го предупреждаваме. Да. Пази са откри парите. Но, дари ме. Това не е лошото нещо на света. Особено в Мози сервер. Мози сервер. Е. Това пръсе е близо. Имаме първия букшелф. Да се похвалим. Изгони това пръсе. Чакай, трябва да има. Але! Нуждаем се спешно от дърво. Чакай да го пирам. Искаш ли дърво? Има ти ли си едно? Има ти ли си дърво? Три си едно. Ой, ова твоята криповска кожа, ява тука, ява с кем? Го правиш, бе, мърши бък, а така, къде си? Ньо, две, три, четири. Аре, дай ми живот, дай ми... Какво трябва да е това тука? Дай ми дърво, бе. Тете малко. Какво обработа? То бе няма тука. Три, четири, така. Сиба, сиба. От отбор, искаш да отбор? Време се извинявам, че пише, ама ме дразят хората. А, добре, дай ми дърво. Кой? Ти кой? То не е тук. Е, какво правиш там, бе? Къде си? Уидната да прави мазе за кокаин, да се крие кокаина в него. Не пати мазето, напре поне стълно. Ще правиш, ще правиш. Ще направиш, направи. Той сега прави кокаин, тук прави кокаин власт. Прави ушкото на дърво и това е. Домашна марихуана. Е. Това е лудницата, няма. Аре, имаме един букшелф. Идиот съм. Абе, скелетон. Скелетон ли те уби? Не, иска да ме уби. А! Падай. Падни. За живота не си не мисли. Варем. Много съжалявам, че погледах там и писах, ама... Да верите така да покажа, че има хора, които искат да участват. О, да, якото нещо. И... Те са си е саплик и той се върна даже в честа. Абе... Дайте една нощца тук да острижим овцети, бе. Защо съм плини да се е върнал в честа? Шът. Ай тя тук да стрижи. Оле, тя овцата веднага пусна кой знак да е. Баси рунтата овца. Кво каза ко? Имаме рунта в овци. Крипа! Аре ме да се тук. Е, крипа, мамати. Шт, намали децибелите. Той е долу, е, ето. Хай ще го примамим, ще го оправим. Идва! Хай ще го оправим. Да дойде. Ева, ева, така, ма, спи. Оле, той идва при тебе. Бягай, бягай назад, да не гръмни, ева. Ма, аз съм влязал в къщата. Ой, ай, така гръмни. Опа, нещо гръмни. Крипара. Ясно. Гръмни ли нещо от къщата? Пътечка, не, ама, тук една... Знаеш, по платформата идва слеза на екран от пътечка. Сляна тук, да. Е, там направи дупка. Където си за платформата, където точно се слиза долу. Не гръмна от стълбите, не гръмна. Ама гръмна от колата. Добре. Оле, бега глад. Е, най-сетния ден. Тъпото зомби гори. И това беше всичко от нас. Това беше 1-2-4 евер. Това беше, от нас беше лудницата. И не гледайте в
следващия епизод.